Честит празник днес, е Свети Спиридон. Се права след тия тамбурички. Един приятел. Да има дупки, да сложим струни после, да прилича на нещо хубаво. Модел аз съм си го измислил. Както и технологията. Един стар майстор викаше: от този занят няма забогатееш. Ама и гладен няма ходиш. Аз като се замисля, хората забогатяват от кражба и от лъжи и от измами. А иначе колко му трябва човек да си изкара хляба, да си храни децата, много много да не знае. Защото като знаем много, почва да ни боли главата. Thank you.
What? Watch a beer. Že se mi skrivil. Или уста. Това нещо. Челюстите не държат като хората. Това трябва да правя дупка. Е, това нещо да стане. Знаете ли, че тамбурата в този вид, който сега я виждате като музикален инструмент, измислена много късно, модифицира. 70-те години, 60-те, 70-те години гърците като си модифицирали бузукито и нашите и те. Само че гърците си направили строя на бузукито различен от нашия. Защото строя на тамбурата в момента е като на китарата, първи 4 струни. Само че са двойни. Първа до четвърта на китарата са същите като на... И при тамбурата са същите, същия метала. А върху менили са много неща. А тамбурата се е казвала България. И не е изглеждала по този начин. Що се казва България? Защото си е наш инструмент. Тук ми е тесно, е много трудно за снимане, но ще се напъна като за слава. Трябва да го да ги шлайфам финно. Финното шлайфане е... Мога се оправя с тия зумове, мумове, увеличаване. Честно казвам, е писнал техника вече. Компютри. И като гледам децата и те се побъркват. И някои се втеляват. Децата не били влизали онлайн, не знам какво си, на що си. Стойте и вие 6-7 часа или 12 астрономически по задължение. Гледате как се казва някой. Неща, дето ви не интересуват. Добра ли става? За облаца?
техническите средства не са равнопоставени. Не всички деца могат да ползват такива компютри, каквито им осигурят качествено онлайн образование. Както казах на Радостина Йовкова, миналата седмица участва в едно предаване, сега ще го излъчва януари месец. Това в момента, което правя, съм като едни от Йоне Бере. Релаксирам. Защото да седиш на компютъра и чакаш заповед от някъде или да препращаш някакви чужди заповеди, които си напълно наясна, че те не могат да се случат, но просто трябва да се удоволствие, трябва да обясниш. Че не става тази работа с онлайн обучение с специални. Обаче, нещата са много, много просто. Отчита са дейност. Някои училища показват някакво ноу-хау. И то как няма покажат ноу-хау, като родителите им осигуряват, родителите платежно способни. Аз дето уча не платежно способни за Чулига, които едва свързват двата края, онлайн обучението си е жива мъка. Особено онлайн да обучаваш музика. Ти да свириш, ще отсреща детето да пее. Това е... Какво да опрости един човек, той много настояваше. А как така по света те хората го правят? Абе, хората го правят, ама хората имат оборудване. Звукозаписни студия с хиляди долари. За да се осъществи една такава връзка за онлайн обучение музика, изисква сериозни ресурси. Сега не можеш чудо и пулио, си вземеш една камера там за 10 лева или микрофонче, пак за 10 лева. Излъчваш. При излъчването има един термин, който се казва латенция. Това е забавяне на звука. Може би интелигентните хора са запознати, че скоростта на светлината и скоростта на звука са различни. И трябва да има някакво синхронизиране, за да може да нямаш забавяне на звука. Ама това го обяснява на хора, дето са чели това нещо, дето са пипали такава техника. А нашите... Това ще го преподаваме в Teams. Абе, вие в Teams като влезете, ходите като метелявилски там, засича аудио, засича видео, блокира браузър, да не говоря други работи. А ако работи на телефон, тогава нищо не тръгва. Няма никой. И да не кажа голяма приказка, но според мен това са една 40% от децата в страната. Америлото ни е... четыре, пять.
столични училища, които са отличниците. Понеже те са отличниците и при тях става, трябва да стане навсякъде. Но тази работа не се мери така. Ма това на кой да го обясняваш? А го обясняваш някои умни хора. Между другото, министърът абсолютно наясно, че това не става, но той се бори с мечи. Защото от една страна му е администрацията, която е политически блъсната там при него. И второто нещо, което е, са двете страни. Синдикати, издателство. Това е такава машина, която пере пари. Майко! 42 комплекта учебника за 7-ми клас. Това миналата година го запомни. 42 комплекта. Това знаете ли колко кърлежи са нахранил? Thank you.
следва един много специфичен момент от цялата дейност. Или това е отцветяването, байцването. И за целта ще служа ръковици, защото се опъргвам като пасе. Спиртен байц. Специално тези ще ги направя махагон. Е, така да са махагонки. Хубави. Ей го байца. Че тук лампата не е подвижна. Спиртен байц китфор. Аз съм много доволен от него. Много лесно се нанася. Бързо съхне. Макар че съм мераклия да пробвам един байц на едни майстори от Балкана, които много хубава презентация имат и не са им скъпи нещата, между другото. Ленено масло, сурово пресолено. Изобщо в България почват да се появяват такива кадърни майсторчета, което е много хубаво. Похвално е. Трябва посъхне 10 минути. Значи вчера правих тъпанчета и като ги полирах и ги шлайфах. А то стана като че ли естественият му цвят е такъв. Уникален цвят. Ама всичко си е чалън. То е занаят. Всеки занаят е чалън. Що ме занаят, си има някакъв чалън. Както казва моя учител по гадулка, занаят се краде. А че аз мога да ти покажа някои неща, мога да ги видиш някои неща, обаче кражбата е ти да пробваш, ти да си го направиш и тогава да речеш, а, е така ще. А че аз много съм гледал, много съм пробвал, потрошил съм бая неща, само от проба. Ама вече фанали го, че това така трябва да бъде дадена техника. След това съм си доволен, че аз съм си го изпитал. Мога съм го видял някъде, ама това ще се полира и ще се чисти после. Спокойно. Няма да ги умацам такива.
Той другия байц е хубав, който го продават по железарските магазини. Това е на водна основа. Обаче аз съм впечатлен от спиртния байц. Много голяма плътност и много надълбоко прониква това. Аз правя между другото спиртен байц. Имам го в клип някъде качено. Аз това шише, дето го имам, мисля, че е половин литър. Две години вече пък работа. Няма, една трета съм изразходен. Но и за големи повърхности това е много удачно. Някой ти се занимава с байс, защото има и готови лакове с цвят. Те нещо ги опазяват. Включително и тия на водната основа.